Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на три въпроса, които имат пряка връзка помежду си, изпратени са от Константин Димитров и касаят битката в екипа на Мерцедес. Като въпросите са категорични и са свързани с това, не пречи ли прекомерната амбиция на Хамилтън винаги да е номер едно вътре в самия отбор на Мерцедес, не пречи ли на общия точков актив на Мерцедес. Липсата на укор от страна на ръководството на Мерцедес с думите това вече сме го виждали, не е ли израз на безразличие от страна на отбора към онова, което се случи в Канада и удара, при който в крайна сметка един автомобил потъна назад в класирането и не успя да направи едно добро състезание. И последният пак въпрос, свързан с представянето на Нико, не е ли време да се замисли дали трябва да приема да бъде втори пилот, или ако иска да стане някой ден шампион, да потърси място в друг отбор. Също така, темата е свързана и с онова, което се случи в Монако. Защо не оставиха в Монако Мерцедес двамата си пилоти да се борят свободно и не укориха поне веднъж Хамилтън за всичко това, което той прави на пистата. Значи, отношенията между Хамилтън и Росберг ще продължават да ни вълнуват действително, убеден съм, поне до края на този сезон, при положение, че доминацията на Мерцедес продължава. Що се отнася до реакцията на шефовете на Мерцедес след надпреварата в Канада и действително липсата на много категорично изказани мнения от страна и на Тото Волф и на Ники Лауда за това, че това, което стана реално на първия завой след началото на състезанието в Канада е недопустимо, бе свързано с крайния резултат от състезанието, защото тъй или иначе Хамилтън спечели над преварата. Те бяха щастливи от това, че успяха да вземат едно състезание, което изглеждаше загубено в самото начало на състезанието. Това, че за този успех огромен принос има и стратегията на Ферари, е друг въпрос, но според мен темата бе минимизирана за инцидента между Росберг и Хамилтън в Канада след успеха на Хамилтън, след наистина безупречното му каране в цялата дистанция от надпреварата и поради причината, че нямаше реакция от страна на медиите, които в 90% от случаите, ако ситуацията е обърната и британските журналисти създават атмосфера след края на състезанието за това, че нещо не е било както трябва направено, защото отбора не е реагирал примерно при подобен инцидент, при който пострадва Хамилтън. В случая нямаше никаква реакция от страна на пресата, поне аз почти никъде не прочетох някакви коментари за това, че примерно сблъсквайки се Хамилтън обясни, че колата му не дозавила и така нататък, но никъде не се говореше за точки от правилата, никой не коментираше ситуацията по подобен начин, по който се коментираше онова, което стана в Барселона. Естествено, шефовете на отбора нямаше на какво да отговарят, защото такива въпроси в крайна сметка не им бяха зададени. Сега, факта, че огромна част от хората, които организират спорта, също са британци, открито симпатизират на Хамилтън, също е безспорен. Тъй, че от тази гледна точка аз не съм изненадан от това, че нямаше кой знае каква реакция след края на състезанието в Канада. Иначе за Монте Карло напълно споделям решението на Мерцедес да се обадят на Росберг и да го помолят да отстъпи на Хамилтън, защото скоростта на Росберг наистина беше много по-ниска от тази, която имаше Хамилтън. Да, причината за това е намаляването на температурата в спирачките, оттам намаляването на температурата в гумите, по-ранните спирания, които водеха до още по-голямо намаляване на тези температури, и в крайна сметка те виждаха, че Росберг няма съвършено никакъв шанс и му прави чест, че той отстъпи и в крайна сметка се изтегли от
състезателната линия при качването нагоре към, към казиното. Но какво се случва вътре в отбора? Аз не съм съвсем сигурен, че Росберг така спокойно, както демонстрира пред публиката след края на надпреварата в Канада, е приял нещата. Убеден съм, че е имал страшно много вътрешни разговори, но каквото и да се случва в крайна сметка, като хора, като, като личности, Росберг и Хамилтън са изключително различни и безкомпромисността на Хамилтън е видима и му носи успех. Така че за мен във Формула 1 успеха се формира от множество фактори и за да успееш, просто няма как да бъдеш така мек и отстъпчив, както, както е Росберг. Така че, колкото, как да кажа, има принос за развоя на събитията Хамилтън с агресията, толкова принос има и Росберг с това, че не е достатъчно категорично твърд в, в подобни сблъсъци. В крайна сметка, да, окей, той получи похвала, ще получи нов договор от Мерцедес в съвсем близко бъдеще, вероятно за една наистина много сериозна сума, но действията му по този начин не, не му носят този резултат, който, който трябва да има. В крайна сметка Формула 1 е Формула 1, място в което се състезават изключително амбицирани и много напористи хора и ако ти отстъпваш в който и да е компонент в, в това развитие, плюс вече скоростта, карането, всички останали елементи ги изтегляме на страна, губиш и, и както се видя, няма кой да да каже каквото иде в, в твоя защита, след като ти не си успял да, да се пребориш по възможно най-добрия начин за, за позицията си. Много интересен свят е Формула 1, много затворен и в крайна сметка там също има предпочитания, има видими реакции, които са различни прямо това с кого се случва едно или друго нещо. За мен това е видимо толкова много години, аз никой не забравя начина, по който реагира света през 2007 година на част от нещата, които се случваха пак в отбора на Макларен тогава. Така че видял съм с очите си какво значи да се насочва буквално общественото мнение в една или в друга посока. В случая с Росберг, той просто е от губещата страна. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.